намирам във втора детска коремна хирургия, болница Пирогов. Аз заснех доста снимки с моя телефон, които ги документирах в страницата на каузата SOS болница Пирогов. Смятам, че доста от вас се запознаха с самото състояние на отделението, но пък аз реших да направя и видео, за да може да видите още по-обстоятелственото състояние на отделението. То е критично. Предварително се извинявам за това, че самото видео ще бъде малко по-затъмнено, по простата причина, че след малко ще видите, тук там светят някои от лампите, които трябва да се ремонтират. Едно от най-елементарните неща, това са стените, както виждате, те са фаянс и трябва да бъдат с антибактериално покритие. Такива трябва да бъдат и подовете долу. Ти ли може да покажи само, те са мрамор. На места липсват дори и самите плочки. Искам да ви кажа, че санитарките от това отделение винаги поддържат чистота, винаги са, както виждате, по принцип са много чисти, но не е това стерилната среда, в която трябва да бъдат. Така ли сега да се поразходим из цялото отделение, за да тук може да ви покажем стаята на медицинските сестри, която е в окаяно състояние. Те дори нямат и осветление. Видите да се че нагоре. Има мухъл. Най-елементарното нещо, самите кабели, които минават, те дори не са приприяти. Сега ще ви покажа една болнична стая, в която се настаняват деца след операции. Тоест в това отделение се случва едно следоперативно лечение. Здравейте! Няма да снимаме децата, не се притеснявайте. Ако видите долу пода, то чисто е, но вече с годините някакси всичко е старо и си е захабил, разбира се. Леглата са най-стари тук, може би, от всичко. Тук душеците са ужас. От коя година са Дили? 88. Не е правилно правила ремонт. Да, искам само да кажем това, което ни беше подсказано, че това бельо е дарено от родител, който е бил в тази стая. Това, според вас, дали е удачно изобщо да се случва и да бъде в самата болнична стая? Аз не смятам. Полека съм. Това е канализацията, която се е прикрили с някакъв метален блок. За мен тези апарати, това е апарат за кислород. Това трябва да се смени. Това не знам от коя година са. 88. Може би 88, както казва Еди. Тук нещо. Давай, или ще падне? Отвън е стола всъщност, на който спят родителите. На това столче спят родителите. И на това столче спят родителите. Тези лампи трябва да се сменят. В смисъл, абсолютно всичко трябва да се ремонтира в това отделение. Другото, което забелязвам, не знам в другите стаи, или е възможно да влезем, малко ме е неудобно. Аз ще кажа. Може да се видят на самите стени как децата остават послания към докторите, послания от родителите към докторите, колко са внимателни, колко са добри, колко успешно било тяхното лечение. Наистина това малко хем ме натъжава, хем ме кара да се усмихна, защото от една страна е хубаво, че ги имаме тези доктори, а от друга страна те в каква обстановка работят. Това за мен не е допустимо в 21 век да бъдем в такова отделение. Тук има две туалетни, които също не са в кой знае какво цветущо състояние. Тя просто е потресаващо състояние. Това е банята, в която трябва да къпят децата си, ако се наложи.
Вижте в какво състояние е самата баня. Покажи долу. Вече намерихме фирма, която да ни помогне, за да направим банята и туалетите, тъй като баните ще бъдат с душ кабини. Сега, давайте насам. Виждате как са отронен, самия фаянс как е отронен. Инвалидна количка, с която ето трябва да отиде до болничната стая. Приятели, това са асансьорите. Сега ще ви покажем. Които всъщност трябва да се сменят с чисто нови. Това са общо взето стаите болничните. Абсолютно всички стаи са идентични с тези, които ви показахме преди маличко. Те всичките стаи трябва да се ремонтират. Те са 12 на брой в детското отделение. Също така искат в самото отделение да направят и занималния, която през времето, през което децата се чувстват малко по-добре, да бъдат занимавани, учениците, които учат да се наваксат до някаква степен на нещата, които са пропуснали. Смея да кажа, че тук работят едни от най-добрите хирурзи. Така че наистина каузата се заслужава. Всеки един лев, който е дарен, се заслужава. Аз съм сигурна, че тези пари ще се съберат, защото и не всеки е застрахован. Те се казва, утре и ти с детето ти може да бъдеш в това отделение. Затова моля ви наистина, кой с каквото може, нека да помогне. Събират се средства чрез фондация Бялата лястовица. Трябва да се събере цялата сума, за да може да започне самият ремонт, тъй като самото отделение ще се премести временно, докато се направи. Ремонтът, както видяхте, ще бъде доста голям и доста време ще отнеме. Предполагам, че 3-4 месеца, дори половин година. Но наистина искаме да могат да работят тези лекари в една нормална обстановка и да могат децата да се лекуват в една нормална обстановка. Моля ви, помагайте. Имаме страница на самата кауза. Тя се казва SOS болница Пирогов. Подкрепите нашите пазари, нашите събития. Това е една моя наистина огромна мечта. Аз ще бъда, може би, една от най-щастливите, ако тя се осъществи. Сигурна съм, че обединението прави силата, колкото и банално да звучи. Затова ви моля, наистина помогнете и нека наистина да направим едно чудо, тъй като преди да започна моето видео, аз разговарях с старшата сестра и тя ми каза, че от 10 години близо се борят за това този ремонт да стане реалност. Това, че наистина нека да стане реалност. Благодаря ви.